Вие, че са на вашето место, вие какво ще направите? Питам вас. Вашите деца, ако ви питат, къде са къщите? Вие какво ще говорите на вашите деца? А те и бабчески знаят, това се прави на ум. Добре, бе, взе решение да будеш на халата, взе решение да будеш квартала. Първо намери къде да не наставяваш с нашите деца. Той има бебета на 30 дена. Има бременни жени, които са мисли към мен, че родят. Не знам каква е възможно, не знам, ние хора не сме животни. Така да се отнася с нас. Повече как се водим българи, не се водим цигани. Той и президента знае, и всички министри знаят, всички знаят. За гласовете, как вика нашия брат Марин, всички не викат. За гласовете. Това се възползва всичките. Дойде тук на квартала. Ама по-хубаво да ни намери некъде, да живеем. Да имаме и ние домове. Да има нашите деца домове. Как викаме нашия брат Марин, показах на един от нашите братя, как ми беше вътре. И много вас видя, вика, ти много хубаво живееш вътре. С това и с трудни по-нашия оди с моята съпруга. Тя взима пари, отдавам. Аз имам пари и аз отдавам и си наприхме. Да не е уютно, да не е хубаво. Докато ми имаше отдолна стая. Ние имаме отдолна стая. Всички бедме отдолно. Как казва всички българи, че ние сме такава целокупно живеем? Няма такова нещо. Аз имам отдолна стая на децата ми. Аз бе с моята съпруга отдолно имахме хол. А не в малата, как вика той. Показах тук, къде сега тук, показах на един човек и той вика на мътия хубаво утре. Как бутнаха това нещо? Вика как бутнаха. Дойдеха полицаите и почнаха вътре да ни пият, да ни тормозят с чувствове да ни гонят отвътре. И ние лично не можахме да взимам отвътре. Целият ми багаж беше вътре от моя дом. Ние нищо нямах възможност да изкарам. Ни диван, ни спална, ни на моето дете, леглото не можах да вадим. Къде да се строят и после с моята съпруга го направихме това нещо. Дойде, викна, ако си шуботна. И сега, къде е? Какво прави? И аз не знам, няма решение. Онова няма решение, там няма решение, не какво да правим. Ние по 15-20 дена навънка. По дъжда спиеме. Добре, че нашите братя докараха палатки да не спием по дъжда. А докато нямаха палатки, ние спихме навънка. Ето с нашия брат Марин спихме навънка по цяла вечер. И като валеше дъжд, ние по дъжда спихме. Дори нямахме одеяла се да виеме с нашите деца. Това човечно ли е? Тия хора ли са? Или са неки животни? Аз не знам какво става, в каква държава живеме. Нали по българската държава живеме? И ние сме ние сме хора с тях, едни равни. Поръча как се водим всички българи, не се водим ние цигани, или турци, или евреи, или пакистанци. Нашия квартал е като бомба паднавате. Нека бомба хвърлиха и нашия квартал е така е. Да не го лисате, ако нещо ние лъжеме, елате ние всичките в квартал взеха на памет да видите нашия квартал какво стана. Сега някаква бомба е пусна, това пред Джекси или какъв ли е и сутрие. И е така не остане навън. Той хубаво каза, че се върши на палатки. Ама ние знаеш какво ще направим, ако нямате решение. Правителството, ако няма решение. Министрите, ако нямат решение. Или той кмет, Бранчус или какъв ли е, ако няма решение, ние се взимаме цялата маха, взимаме с наши палатки и ще спием пред министрото. През кмет, това е кмет. Там ще спиеме на... Не, Бранчус, как ме мето? Тересиев, там ще спием, пред него ще спием. Тогава няма да има решение. С нашите деца, с нашите семейства, там ще спием. Там ще спием, докато няма да взема решение. Какво е това възможно? Ние животни ли сме? И ние сме хора. И ние имаме деца. И ние си работиме с други по-начало. Всички имаме трудов договор имаме. Всичките имаме трудов договор. Ние не сме кради, не крадеме, не лъжеме, не маме. Всички почти от нас отиваме на църква. С нашите семейства отиваме на църква. От църква се преминаваме в нашите домове. От нашите домове отиваме на работа. От работа пак се връщаме и пак си гледаме нашите проблеми. Отиваме на пазар, отиваме на разходка, отиваме на паркове. И ние си живеем като българите.
Само българите така живеят. Да отидат на парка, да отидат на почивка, да отидат на морета и ние може да си го позволиме. И ние сме хора. И ние работиме. Жена ми взима 2000 заплата. И аз се гледам с моята жена, че тя е печатарка. Работя в една печатца и всички от нея идват. Дори и шефът си допита да могат да се първа. И вика, обенче, какво ще направим за по-напред. И тя жена ми дома по цялата не спие, само да угоди на шефката. И всичко живо е доволно от моята съпруга в своята работа. Браво! Аз съм арматурист, вързвам арматура. Може от вас някой да знае тази работа. Цял ден суд се допече, смееш се долу и почва само да върш. И тази работа е много тежка. С тия арматури, с тия стъпала нагоре. Искам моята бомба да спомням с моите братя роми. Че те ако са като на нашите место и те ще говорят. И те ще викат, и те ще говорят. Всички са това също. Ние сме 15-20 дена навънка, братия, сестри. Повярвате ми, 15-20 дена сме навънка с нашите деца, с нашите жени. Това хубаво ли, това добро ли е напред това кмет? И сега няма решение, он няма решение, он няма решение, ние какво да правим? Това е кмет. Бъдете благословени. Mi quiero qué? Te penaliza редена. Цяла вечера за. Откъде мога да вземе една колонка, бе, Сашо? Колона без колона не си да шундок. Уредба направо. Дайте нещо измислете. Микрофоните ме карай си. Никой да не мърда тук. Цяла нощ трябва никой да не мърда. Цяла нощ тук ще се мърда. Ама сме малко сме. Идвайте. Тръгнем ли, че не изтепат полицайите. Идвайте тук. Цяла нощ тук трябва да седим. Обен трябва да се